Много хора мислят, че вярата е сляпа. Но има конкретни доказателства, че Бог съществува. Първо, Вселената има начало. Според науката, големият взрив. Но как нещо възниква от нищо? Библията казва, в начало Бог създаде небето и земята. Второ, ДНК. Той е като програмен код милиарди символи. Никой код не се пише сам. Това е знак за интелигентен създател. Трето, фина настройка на Вселената. Гравитация, скоростта на светлината, силата на атомните частици, ако се променят дори с минимална стойност, животът е невъзможен. Това не е случайност, това е замисъл. И накрая, моралът и съвестта. Откъде идват понятията за добро и зло? Ако сме просто материя, няма основа за морал. Но ако сме създадени по образа на Бог, тогава имаме вътрешен глас, даден от Него. Не вярвам сляпо. Вярвам, защото има доказателства. И защото Бог докосна сърцето ми.